Здравейте! Ще ви покажа как да записвате работата си, която извършвате на своя екран, монитор на компютъра. За целта ви трябва ето тази програма Loom, която е напълно достъпна и безплатна и може да се инсталира на всеки един компютър. Стартирам я, като имайте предвид, че ако не сте използвали скоро, малко по-бавно зарежда. Това е основния прозорец за първоначалните настройки. Има три опции. Първата е да снима, да записва екрана и камерата едновременно. Втората е само екрана и третата е само камерата. Микрофонът е активен, виждате, дори и в момента отчита звуците. В ляво имате едно меню, което е за управление на записването в момента на създаване на видеото. Преди да станат активни тези опции, тук трябва да натиснете Start Recording. Натискайки Start Recording, долу в ляво може да ви се появи едно кръгче. Ето сега започва. Долу в ляво може да ви се появи едно кръгче с камерата, която снима вас. Винаги можете да го затворите с хикс. В момента програмата работи и записва това, което правя на своя компютър. Като ако пожелая да спра, трябва да натисна червеното бутонче за стоп. Мога да използвам писалка по време на това, което показвам. Като за целта трябва да имам нещо отворено, върху което да пиша. Да кажем, отварям ето тази снимка и мога да избера с какъв цвят да пиша върху нея. Обикновено този тип писалки се използват за ограждане на нещо, когато искате нещо конкретно да се види. В момента ми е изключително трудно да държа телефон, да записвам и да чертая, признавам си. Затварям, но трябва да знаете, че има тази опция. Когато приключите с своето видео, затварям тази снимчица. Още ми стои активна писалката, трябва да натисна Done, че съм готова. Затварям тази снимчица и натискам бутона Stop за моето видео. В момента, в който натисна Stop, ми се зарежда прозорец в браузър на програмата, където имам нещо като тъй познатия за вас канал, както са в YouTube, само че тук са в Loom, като ето това е видеото, което създадохме. Ще го пусна, но ще му махна звука, за да видите как се възпроизвежда това, което сме записали. Ето тук в дясно е линка, който трябва да споделите с хората, които искате да гледат това видео. Когато копирате линка и го изпратите съответно, а може и преди това, ви светва опцията за изтегляне. Ето тук, Download. Преди да копирате линка, тази опция за изтегляне не ви е активна, не можете да сваляте. Изключително бързо се свалят видеята от този сайт. Кликвам си Download, изчаквам да ми се изтегли. Аз бях силно впечатлена от изтеглянето, въпреки забавянето на скоростта на интернета в цяла България в момента. Ето, както виждате, вече е изтеглено видеото. Ето тук в My Videos могат да се видят всички видеа, които сте създали. Това е нещо като вашата галерия с видеа. Когато изтеглите видеото на своя компютър,